Здравейте, аз съм Симеон и днес ще ви покажа моите рисунки от Трусе, част първа. Еми, ето това ще ви покажа да започнем. Това е рисунка на костенурките нинджа, рисунката на втори сезон, аз я измислих. Гъмбол от четвърти сезон. Ако сте гледали невероятният свят на гъмбол, ще ви познат този гъмбол от четвърти. Дарвин е пети сезон. Аз съм Дарвин! И тук е написано името. И ето го. Дарвин. Дарвин! Това е Кай от 8 сезон. Да, знам. Тук си ги наредих по 5. Рони на 1, 2 шурикени, 3 пушки, 4 острията на времето и 5 сили. Кол от 3 сезон. Четвърти Джей от турнамета. Отделен тефтер. Да. Следващата. Ами, Кай, главата му. Емоджита. Нинджата с 11 части. Лилавата. Спонжбоб с медуза. Джей с 18 части, ето. Това. Знака на Макуин. Ах. Това. Знака на Финческо. Двайсе. Знака на Джаксон. Второ. Това е Зейн турнамет. Войт втори сезон. Само че като вече като голям. Чен от друга колекция. Само че. Ако някой е гледал опасния Хенри, този знак ще му бъде много познат. Тази плокито и грифин. Денис е до едно дърво, тук има пясък. Не знам защо е. Колко кала е. Това е съм сигурен. А, не, повече няма, забравих. Нинджаго, майсторите на спин джиксо. Ето. Миньони. Те. И това е Щото има такава дума? Пур. Една игра с духове, а аз сам се измислих. И така. Заигравам духове. Ето ги. Духовете и този човек стреля с гиоле. От мене беше ми приятно. Чао, чао!